Има само двама души на този свят, пред които ти трябва да се докажеш. Не са майка ти, не е баща ти, не е жена ти, дори не са и децата ти. Това са 8 годишната версия на теб и 80 годишната версия на теб. 8 годишният ти, той не се интересува от статус. Интересува се от радост, да тича бързо, да се смее силно, да бъде смел без да поиска позволение. А 80 годишния, той не се интересува от лайкове, интересува се от наследство. Обичал ли си, рискувал ли си, казал ли си всичко това, което някога си искал. А точно сега ти си някъде по средата, задушен от очаквания, затрупан от шум и забравяш, че единствените двама души, които наистина имат значение, носят твоето име, но нито капка от твоето его. Затова, човек, спри да гониш аплодисменти, започни да се превръщаш човек, който си струва да бъде запомнен. Защото на финала не пред света ще отговаряш, а пред детето, което мечтаеше, и стареца, който помни как си живял.